И здравейте, пичове, аз съм Патока Про и днес ще играем, т.е. ще ви покажа няколко програмки за снимане. И окей, при мен е Мафиота БГ. Поправите се, жени. И така, първата програмка е Bandicam, с която аз снимам, ето така изглежда. Давай. Bandicam. Няма значение, просто Bandicam. Bandicam free download. Ако пиете една песен, ще пише става и сама бе. Окей. И окей. Първата програмка ето я. Тя ми покажи как се пишела. Кое бе? Той къде си ги написал. Ако искате за моята песен, си напишете. Става и се маха. Не го пишете. Ето се абонирайте си. Да, абонирайте за клипа. Окей, пишете. Аз си пораза токи. Да става и се маха. Той има. И окей, за малко спрях клипа. И другата програмка е VPS, FTC, да. И как се правят игри с Game.ru. Окей, ето е другата програмка. И сега как да си качите клип в YouTube. Така, пишете YouTube, трябва да имате регистрация за този трейл в YouTube. Окей, окей. Мистер Бин. Аз ще гледам Мистер Бин. И тук трябва да синкъпнете ArtWrappers Mozilla, защото там съм логна. Където там приходите. Той малко бебе не знае какво говори. Тук пък, за да занимава бавя. Окей, върна се. Окей, трябва да се регистрирате. Но не се регистрира. Не мога да се логните, просто питайте някой приятел. Да може да даде някакъв негов или да го направи, да ви помогне. И като е тук. Варете програмата, с която снимате. Като е тук, ако е Bandicam. Да. И ето. Окей, ще пък клипа на фаза на видео, кой клип да кача и ще ви. И окей, тук съм. Ето го клипа. И му гледате данните. Така. Опа. Да гледате координатите. Ето ги. Натискате. И... Окей. Тук пишете какво да е инфото на клипа. Примерно... Опа. Какво трябва да напишат хората, че да видят клипа ви?
И лявото тук, като зареди, натискате. Видите какво си и това. Направо спра клипа на пауза. И да заредиш го. И здравейте, пичове, аз се върнах. И ето, зареди вече. И така начекате пудиш. И клипът ви е качен. Честито и влияте в веб страницата си на YouTube. И аз съм на първо място в тия работи пастите. Ние играем Counter-Strike, ако искате. Warzone 1.6. Звънете ни. Ние сме хакери. Не сме хакери. Да, аз съм мота изкилям през стената. Не можеш ти управлятел на база си. Представя. След малко ще пусне клипа и ще видим кой ще победи. Ето го единия клип. Другия клип, който качих току-що, който е вкарал в клипа. Как се пишеш? И... чакай за малко. Ето го. Окей. Надявам се да съм ви помогнал. Това беше от мен, приятели. Лайквайте клиповете. Ако клипът ви харесва, натиснете лайк. Ако клипът не ви харесва, пак натиснете лайк. И до скоро!